Няколко продукта, които бих си купувала отново и отново до края на живота си. Този молив за устни, който е на Makeup Forever и е в цвят Endless Cacao. Това е най-перфектният молив за устни, който е с студен подтон и създава перфектната естествено изглеждаща сянка. Каквото и червило, балсам, гланц или каквото и да е там да си сложа, този молив го кара да изглежда 100 пъти по-добре. Маските за устни на Laneige, като аз вече съм си ги купувала повече от 10 пъти. В момента съм с тази, която е с вкус на манго и е идеална за лятото. Наистина все едно ядеш манго. Изключително добре хидратират устните през нощта, създават един слой, който направо ги запечатва. Аз преди да си сложа маската, си слагам малко серум с хиалуронова киселина и с нея го запечатвам и на сутринта устните ми са просто божествено меки. Следващия продукт е тази спирала на Maybelline